Чудя се, дали съм взел правилното решение. Ще бъде ли по-зле косата ми, отколкото съм сега? Ще издържи ли трансплантираната коса? Ще чувствам ли болка време на процедурата? Ще стане ли толкова гъста косата ми, колкото искам? Ще стои ли естествено линията на косата по край цялото ми? Как ще намери хотел? Ще има ли някой да помага на български? Тези и други подобни въпроси ви объркат. Разбира се, нашия гости нямат такива въпроси. Излишане на корени с техниката на хомогенно пресичане. Благодарение на тази техника, зоните, от които вземат корените, остават без видими белези на 99%. Прави се индивидуален дизайн на линията на цялото с използване на метода на златното сечение. Процес на извличане и прилагане на полови клетки. След като се отворят каналите, в които ще се поставят корените, ще вземат столови клетки и започва процесът по трансплантация на коса. При правилно планиране, последният етап е процесът на засаждане на присадките в необходимите области. Бъдете здрави!